Замислил ли си се какво ще стане, ако просто тръгнеш към космоса и никога не спреш? Представи си, че тръгваш от Земята със скоростта на светлината. Само за 8 минути стигаш до Слънцето. След около 4 часа вече си подминал Нептун, ръба на нашата Слънчева система. И трябва да преминеш през този хаос от комети и астероиди. За по-малко от ден, 23 часа, настигаш най-далечния обект, който хората някога са изпращали в космоса – Voyager 1. Това е космическа сонда, създадена от НАСА, изстреляна през 1977 година. Тя вече е извън влиянието на Слънчевата система и се движи в междузвездното пространство. Но това е само началото на нашето пътешествие. Много отвъд това, след 4 години, вече преминаваш покрай най-близката до нас звезда. След около 100 години достигаш мястото, до което са стигнали всички наши радиосигнали във Вселената. В сравнение с цялата ни галактика, това разстояние, което изминахме до тук, е тази малка точка. Ще ти трябват 27 000 години, за да стигнеш до центъра на Млечния път и още 50 000 години, за да достигнеш другия край на галактиката ни. Ако продължиш да се движиш напред в продължение на 46 милиарда години, ще стигнеш до края на наблюдаемата Вселена. А отвъд това, светлината от всичко, което се намира там, все още не е имала време да достигне Земята през цялата история на Вселената. И може би никога няма да разберем какво има там.